Здравейте на всички ми вече над 70 абонати в YouTube канала ми. Прогресивно се развиваме. Живот и здраве до края на годината. Може да станем 100. И като казах до края на годината, честита нова година за много години. Снимам го на 2 януари. Ще видим кога ще го качим. Надявам се да е януари. Така, знаете, промокод Цанко15 в VSBA.BG, Цанко на кирилица, защото си имаме наша си азбука за всички ненамалени артикули. Сега какво правим? Ще гледам да не съм много бавен. Горе-долу 50 секунди вече са рекламите. Поръчах си коледен подарък. Спорт депо, много як плик. Шарен, обичаме шарените работи. Я да видим, да обърнем малко камерата за разнообразие. Home of the Best Brand Sport Depot. Absolute Team Sport, магазин за абсолютните фенове на футбола. Дистрикт. Добре, продължаваме сега с този така хубав плик. Ще трябва да бъде скъсан, разразан, направен нещо. И какво има в плика? Джапанки. Силно се неприятно изненадани, но аз мога ли да се правя пак анбоксинг на такива джапанки, спидо, за плуване с дупки, бях скупил черни, изчезнаха ми, ползвах ги над, да кажем ползвал съм ги 2 години, не бяха мръднали, то колко може да мръдне една жапанка. Но ми изчезнаха на басейна, забравих ги една вечер и някой си ги е припознал, макар че аз ги бях белязал, бях направил една цепка тук на бялото на емблемата да си ги лича, сигурно няма да ги видя никога повече. Та това са много удобни чехли. Купих си 2 чифта, защото бяха на промоция. И на промоция бяха червените, не черните, но обичаме червено. Сега интересното беше, че си взех 2 различни номера. Предния път си бях взел 43 и ми беше станал точно на ръба. Сега съм си взел и 43, то надявам се кракът ми да не е порасъл. Взел съм с 43 и 44. Едните за басейна, другите примерно за вкъщи. Какъв хубав картон са сипали за качалка на чехлите. То това може би е, ако трябва да ги продавам в магазина. Така, да отворя и другите, пробвам ги и приключване, че в 8 искам да гледам нещо по телевизията. 44,5 според едната номерация 43. Ай, сега да видим. Те са 43, да, точно, макар че ми се струват малко по друга гума от черните. Не, май същата, нямам. И да, тарикатството, че имат дупки да ти са. Те ами 43, знаем, че си ми стават. Добре, дай да видим другият. Те по-големите силно сега ми за вкъщи да си ги нося с чорапи, да, ами големички са, но колко пък да са ми големи едни
джапанки. Идеални са. Айде да си ги носа с здраве и много да плувам с тях. До нови срещи!